Проект Трансграничен съюз в сянката на историята е съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие в рамките на програма Интеррег 5А Румъния-България. Промоционално събитие по проект Трансграничен съюз в сянката на историята ще се проведе на 2 септември от 16 часа в село Крушари, в сградата на общината. Повод за събитието е официалното откриване на лапидариума с находки от крепостта Залдапа. Ще присъстват представители на трите партньора по проекта – Община Хършова, Музей за национална история и археология Констанца и Регионален исторически музей Добрич.